Здравейте и добре дошли в нашия канал. Намираме се в офиса на Фотосолар и днес съм направил една опитна постановка, в която ще се опитам да отговоря на един въпрос, който напоследък често получаваме, а именно как работят инверторите при напрежения на мрежата, които са значително извън стандартите, приложими в България. За да направим това нещо, съм подготвил една опитна постановка, която първо искам да ви представя, а след това ще ви обясня защо съм я направил и как ще я използваме. Опитната постановка се състои първо от тъй това голямо нещо, наречено автотрансформатор, в случая т.е. мощност 5 кВт. За разлика от обикновения трансформатор, който има първична и вторична намотка, при автотрансформатор има една намотка, като вторичната всъщност е част от първичната, която е споделена. Това ни позволява да регулираме изходното напрежение на този автотрансформатор и по този начин ще направим точно това. Ще симулираме на входа на инвертора напрежения, които са значително разминаващи се от стандартните 230 В, които би трябвало да имаме в нашата мрежа. До него виждате едно лабораторно захранване, съвсем обикновено, настроил съм го на 80 няколко волта, 300 мА, с което просто искам да симулирам панелите, тъй като тук в офиса нямаме фотоволтаични панели. Към него е свързан един хибриден монофазен инвертор SOX Power X1 хибрид, нашия любимец. Към неговия вход е мрежата, която минава през въпросния автотрансформатор, а към неговия изход съм свързал ето този разклонител, в който имаме едно светещо космонавтче и едно светещо куче. Също има и една електрическа печка с мощност около 1 кВт, с която ще тестваме системата. На входа на инвертора е свързан измервателен уред мултицет, който показва входното напрежение, а на EPS изхода на инвертора е свързан друг мултицет, който също показва изходното напрежение. В момента инвертор е в режим нормал. Режима му на работа е приоритет на собственото потребление или self-use. Към инвертора е свързана една батерия SOLAX T30 с 3 кВт-часа, заедно с съответния BMS. Имаме токов трансформатор за ограничаване на експорта и Wi-Fi модул. Горе-долу това е опитната постановка, която съм направил. Целта е проста. Искам да симулирам какво ще се случи с инвертора и с цялата система тогава, когато напрежението на мрежата падне, да кажем, на 180 В, 150 В. Сега ще видим доколко можем да намаляваме и доколко можем да увеличаваме напрежението. Освен това, в инвертора допълнително имаме едно меню, от което можем да видим стойностите, които самия той измерва, то се нарича System Status. И ако идем на OnGrid, ще видим неговите вътрешни измервателни уреди, какво показват. В момента вход на инвертора 230, нарочно съм го направил така, защото това е стандарта. Инвертора го измерва като 232,6, съвсем в реда на нещата грешката. И мултицета на изхода го измерва като 227. Имаме включени консуматори на изхода, въпросното светещо космонавтче. Аз сега ще включа и тази печка. Имаме и панели. Печката ще ни даде едно допълнително натоварване, което тук не го показва, защото то се взима от батерията. Ние сме в режим self-use. 935 Вт в момент. Сега, въртейки автотрансформатора, ще почне да намалявам входното напрежение на цялото нещо, за да видим как ще реагира инвертора. Сега сме на 230, като гледаме едновременно и показанията на левия мултицет, и показанията на десния мултицет. Левия вход, десния изход. Горе на дисплея измерваме напрежението, което самия инвертор е измерил. Нека да идем пак на System Status, On Grid и да го оставим така. Започвам да намалявам напрежението. 220, съвсем в нормата. 210. 208, също съвсем в нормата. Всичко над 195,5 можем да кажем, че е в нормата. Отиваме на 200. 199. 190. Усещам как печката, просто вентилаторчето и почва да бръмчи все по-слабо и по-слабо. 188. 179. Вентилаторчето почти спря. 170. В момента инвертора мери 172,2, а мултицета на изхода му 168. Сега нашата цел тук е да разберем кога ще се включи EPS. EPS е аварийния режим на работа. Кога инвертора ще реши, че мрежата вече е абсолютно неподходяща, не става за нищо и ще превключи на авариен режим.
170, 160, вентилаторът почти спря, 150, 149, все още работим, все още даваме 375 вата от батерията, вероятно защото печката харчи само толкова на толкова ниско напрежение. Вече имаме превключване, waiting, 145 волта, 140 волта. EPS waiting, 141 волта. Включваме EPS, EPS се включи. Инвертора превключи в режим аварийност. На изхода вече имаме 226, но това е защото тия 226 идват от самия него, а от мрежата идват 136. Мрежата е изключена, инвертора е в режим на аварийно захранване. Някъде около 140 волта, между 140 и 150 се осъществява това превключване. Това са абсолютно извън стандарта тия показатели и е немислимо дори да се случат в реалността. Няма как при мрежа за 230 волта ние да имаме 137, това е изключително ниско напрежение. Това е само с цел демонстрация, не го правете вкъщи. Винаги се съобразявайте с мерките за безопасност, когато работите с електрически ток. Моля ви, направили сме за да го гледате, а не за да го правите вкъщи. Важно. Нека сега да увеличим напрежението и да го върнем пак близо до границите на стандарта. Нека го направим 160. Печката спря. Инвертора е в чекинг. 163 волта. Печката работи. Инвертора премина в мрежов режим. Значително по-слабо се чува, защото вече работи на 160 волта, а не допреди малко на 220 и колкото бяха там. Инвертора превключи, 163 волта. От 163 нагоре, ще ги дигна обратно, 170, 180. Вижте на какво се случва с печката. 190, 200. Сега вече сме си съвсем в реда на нещата и там където трябва да бъде напрежението. 220, 230. Сега ще се опитаме да увеличим напрежението нагоре, извън стандарта. Стандарта би следвало да е, че средно претеглената стойност за последните 10 минути на напрежението не трябва да се отклонява в повече от 10% нагоре. 10% от 230 са 23 или 253 волта. Нека да видим какво ще се случи. Ако ги направим 250 волта, 251. Всъщност тук ни свършва и обхвата на автотрансформатора. 256, 257. Това е максимума, който автотрансформатора може да даде. 257. Всичко работи. Окей. Нека да видим какво е измерил инвертора от систем статус OnGrid. 258,8 измерва инвертора. 256 единия мултицет. Други. 254, да, разлика в рамките на 2 волта, което си е нормално за обхвата на тия уреди. Нека да намалим и да върнем обратно на 230, колкото би следвало да е напрежението по спецификация. Сега ви предлагам да симулираме какво би се случило, ако тока угасне, но това се случва през деня, докато батерията ни е на 74%, системата е натоварена с почти 1 кВт, произвеждаме около 25 Вт от панелите, т.е. не произвеждаме почти нищо, но все пак инвертора получава някакво напрежение от входа си за фотоволтаици. Това се случва, минаваме в аварийен режим. Аз нарочно съм го изключил, но по подразбиране почва да се чува един писукащ звук, за да знаем, че сме в EPS. И системата минава, като комбинира енергията от панелите, което в случая това е лабораторно захранване при нас, и от батерията. Нека сега да върнем, нека да дойде тока. Нека да светнем и кучето. Ето. Превключихме. При светещото космонавтче почти не се вижда премигването, защото то е свързано с едно захранване, в което има кондензатори, които обират тия пикове и въобще не се забелязва. Но при кучето е малко по-видимо. Сега ще го направя пак, ако искате. Вижте колко е голямо. И вижте колко ще е то при идване на тока. Ето толкова.
Така, върнахме обратно системата в режим нормал и сега е момента да ви кажа нещо важно, което се случва с инверторите, когато напрежението е извън стойностите, определени съгласно спецификациите на стандарта, който е приложим в България. Ако напрежението за последните 10 минути, неговата средна стойност, се различава с повече от 10% нагоре или 15% надолу от стандарта, което във волтове се изразява от 195,5 до 253, инвертора спира. Ако е мрежев инвертора, ще светне една червена лампа, ще даде съобщение за грешка, която означава точно това, че стойността за последните 10 минути е извън стандарта и докато напрежението не влезе обратно за стандарта, инверторът няма да тръгне. И накрая да обобщим. Инвертора превключва от мрежев в авариен режим някъде около 150-160 В. 150-160 В е много извън стандарта, който трябва да се прилага в България. Такъв случай на практика би следвало да няма как въобще да се случи в практиката. В практиката или има ток, или няма ток. Когато тока спре, инвертор автоматично превключва в авариен режим. Това, което ние направихме сега, е просто един експеримент, едно изключение, нещо, което не би трябвало въобще да се случва в реалността. И неговата цел беше да знаем каква е границата, в която инвертора превключва от мрежов в авариен режим. Благодаря ви за вниманието. Предполагам, че имате доста въпроси. Може да ги напишете под видеото, може да ни харесате, споделите или да се абонирате за нашия канал. Ако искате да ни подкрепите, най-добрият начин е да си купите нещо от нас. Благодаря!